Ако има едно сигурно нещо в живота, то това е, че рано или късно приключва. Днес ще поговорим малко повече за това как и кога точно твоят живот ще приключи. Да започнем с как и кога е най-малко вероятно да умрете. Ако съдим по холивудските блокбъстъри, повечето от нас ще умрат млади, в екстремна ситуация, като да бъдем нападнати от акули, да бъдем убити или пък да катастрофираме в лъскавата си спортна кола. В истинския свят обаче, да бъдете убити, да ви изяде акул или да умрете в катастрофа е доста малко вероятно. Едва 7% от хората умират по този начин. Ако попитате някого как иска да умре, повечето хора ще ви отговорят, че искат бърза и безболезнена смърт, без предупреждение. В съня си, например. Тук също реалността ни казва нещо друго. Най-вероятно смъртта ви няма да е бърза. Ще разберете какво ще ви убие много преди това да се случи, което пък означава, че далеч няма смъртта ви да е изненадваща. Погледнато от добрата страна обаче, най-вероятно наистина ще е безболезнено. В между 60 и 70% от случаите на хронични заболявания, болката се контролира напълно. И като казах хронични заболявания, най-вероятно това ще е причината за смъртта ви. 90% от хората умират от заболявания, които се развиват бавно, малко по малко и в доста случаи незабелязано, преди да е станало прекалено късно. 60% от нас ще умрат в болница, като 1/10 от тези хора ще са били там повече от месец. Само 18% от нас ще умрат в собствения си дом, обкръжени от познати хора и позната обстановка. А ако се чудите точно какво ще ви убие, спирам чуденето. Най-вероятно е да умрете от проблеми с кръвоносната система. Най-голямата причина за това е високото кръвно налягане, защото въпреки напредналите технологии и хилядите години знание, което човечеството е събирало, всъщност не знаем причината за 90% от случаите на високо кръвно налягане. Следващото най-вероятно нещо е ракът, когато в организма ви се случи мутация и започне да се размножава неконтролируемо. Ракът е причината за смъртта на четвърт от хората. Всъщност, лошата новина е, че най-вероятно вече имате рак, който е много малък и ще минат дълги години, докато стане достатъчно голям, за да се проявят някакви симптоми или да може да бъде открит. Най-често ракът се развива в червата и дробовете. Ако сте жена, има голяма вероятност да развиете и рак на гърдата, а ако сте мъж, на простатата. Има видове рак, за които може да намалите сериозно шанса си да ги получите, като пушенето, например. Но за съжаление, 2/3 от случаите на рак чисто и просто не могат да бъдат предотвратени. Това означава, че не можете да ги избегнете с промяна в начина си на живот или ако промените диетата си. Най-непредотвратимият фактор определено е възрастта. Повечето случаи на рак са при хора, които са на възраст над 65 години. А ако тогава нямате рак, не се притеснявайте, имам нещо и за вас. Над 4% от хората умират от деменция, болестта на старостта. Шансът да получите деменция обаче е по-висок, защото 30% от хората, които умират от други неща, всъщност имат и деменция. Това, което е най-сигурно, е, че независимо от причината, най-вероятно ще умрете стари. Към 2030 година почти 86% от хората ще умрат след 65 години, като почти половината от тях ще успеят да доживеят до над 85. Има различни фактори, които влияят на точната възраст на смъртта. Например, ако сте жена, е вероятно да живеете с 3 години повече, или пък ако сте с наднормено тегло, може да загубите до 15 години. Има, разбира се, и фактори, които удължават живота. Хората, които завършват висше образование преди 30-та си година, живеят с 6 години повече. Това важи и за хората, които са в романтична връзка. Всъщност, съжителството с партньор удължава живота на човек толкова, колкото цигарите го намалят. Тези факти обаче не могат да променят едно единствено нещо – самата смърт. Затова оползотворете времето си, докато разполагате с него. Бъдете любезни с хората около себе си, открийте в кои сфери имате талант и потенциал и се съсредоточете да се развиете там. И се постарайте да извличате максималното от всеки един ден, защото все пак края може да не е толкова далеч, колкото си мислите. Това беше от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате и да харесате Facebook страницата на предаването, където винаги можете да се свържете с мен, ако имате някакви въпроси. До следващата седмица!